Свириме от 17-18 години в България. И много народ не познава, що може свири се на хората. Подадат по метро, стотинка, заплечи, да си припитавам децата да си играят. И така. Преди това сме работили държавна работа по заводите. Заводът имаше всички се намираше работа. А сега демокрация криза. Ако не се на свира, да подадат метро, стотинка, ще мрим от власт. Ти иначе от тук къде си? Аз си от тук, от Чумалия съм. Си за хляба излиза. Зависи как свириш на хората, кой как да мине, подаде някоя стотинка. И така събирам паричка за хляб, да си прехрана вечето. 7:20 и 3 включително. Никой не работи никъде. Некои от световете работят по бокуците с колите и така се схранват. И аз им помагам от време на време, кога отпадат някои. Така и така. Е, сега, господин, аз ще мога свира и с това се препитавам. Никой не ме закача, защото аз съм всеки дневен. И какво много тока с окружение. И така си изхранвам семейството. Бойко Борисов да даде работа на всички, да работим, да не просят хората, да не крадат. И аз с какво мога, с това се взема. А по професията съм си окордионичен, дори години. Вече на възраст сме. Малите години отидоха вече. И от година, ден на ден, клекнуваме и така. Господине, аз съм просто един окордионист слухар. Слухар. И откак се родих, пораснах малко. Татко ми свирише на окордион и от него така потремах мъничко, минаха се доста години и напледах в някоя работа. Свира колкото да... Да. Да свърнат по-нагасто, да да ручаме хлеб.